Добро утро. Днес ни очаква слънчево време. Температурите тази сутрин са малко по-ниски, между минус 2 и плюс 3 градуса. През деня вятърът ще се ориентира от юг и ще бъде слаб. Ще остане топло с максимални температури между 12 и 17 градуса, в София около 12. По Черноморието ще са от 13 до 15 градуса. Там ще духа умерен вятър от запад-северозапад, който следобед ще отслабне и също ще се ориентира от юг. Вълнението на морето ще е слабо. Над планините и днес ще бъде слънчево, но ще остане и ветровито. Ще духа умерен по високите открити части силен западен вятър. Утре в северна и източна България ще бъде предимно слънчево, ще остане и все още топло, докато в югозападна България и западната част на горнотракийската низина ще има намалена видимост и температурите там ще са чувствително по-ниски. През следващите дни до края на седмицата ще бъде облачно, ще има и валежи, предимно от дъжд. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.